Говорит Иордан, передаем сведения из Руси. Now, it's really serious, so better translate it for all the White Houses around the world, even for that one, the NATO ones in Russia. Okay? Ако не спрете въздухоплаването над къщата ми с вашите дрончета от големи птиченца с уж пасажери по тях, ще ви покажа моите подводни дрончета. Ще започна да сея. Почвам да сея по пътя. Път на японския Едо. Ще ви посейдонна и каналите ви ще прилеят. Разбрахте как ще изчезнат, нали? Разбрахте ли как ще останете без тях? Говоря за всички, които са аватари. Да внимават с Ра. Диацията. И за по-голямата част от населението на света. Преведете го добре на всички. И поемете политическата отговорност. Защото където и да отида, генералът ми Разман Кадиров ще бъде под око винаги. Да се сещат тук в политиката. Разбирате ли за какво ви говоря? Темата е сериозна. Ще получите Райчо, всички народите по един начин, аватарите по друг, знаете кой ще оцелее, че пътя ми, където и да тръгна, ще мине през шумерските земи, при прадядо ми господин, който е на небето, слънцето Райчо. И знаете кой е безсмъртния? Просто идвайте, плащайте и изпълнявайте по най-бързия начин.